Днешното видео е въведение в имунологията. Можем да си представим човешкото тяло като един хотел. Броят на човешките клетки е около 30 трилиона, а броя на бактериалните клетки е около 38 трилиона. Тази бройка може да се променя в течение на времето и с развитието на науката, тъй като нови неща се откриват, но каквато и да е бройката, едно остава истина, че броят на бактериалните клетки е по-голям от броят на човешките клетки. Под бактериални клетки се разбира и гъбички, паразити, и не всички гости в човешкият хотел са добре дошли. Някои от тях са натрапници, а не гости, защото могат да навредят. Затова е добре да се предпазваме от тези натрапници и ако вече са влезли в нашето тяло, трябва то да се защити преди да са причинили на човека вреда. Голяма част от гостите обаче са добронамерени и ни помагат по различни начини. И това е, което наричаме микробиом. Микробиомът, който е в нашето тяло, е определящ за здравето ни. Главно преобладават гостите, т.е. добрите бактерии в храносмилателната ни система, и тъй като техният брой е по-голям, те успешно се справят с натрапниците или вредните бактерии. В повечето случаи се справят чрез атакуване или чрез състезание за храна, за хранителните елементи, които са в чревният ни тракт. Така се увеличават на брой полезните бактерии, тъй като те са повече на брой, успяват да се хранят с повече елементи и не разрешават на лошите бактерии да се размножават. И затова, когато се приемат антибиотици, които убиват както лошите, така и добрите бактерии, се предписват в голямо количество пробиотици, които се съдържат в някои млечни ферментирали продукти, и това са лактобацилите. Те могат да се приемат под формата на таблетки или под формата на ферментирали млечни продукти, кисело мляко, кефир, сирена. От друга страна, в аюрведа някои млечни продукти не се препоръчват, защото се смята, че блокират някои канали. И така, след приемането на антибиотик, голяма част от добрите бактерии са убити и тогава има възможност лошите бактерии да се размножат повече. Затова след прием на антибиотик е много важно да се насели чревният тракт с добри бактерии. И както от предишният модул знаем, храни, които помагат на тези бактерии да се хранят, са пресните плодове, зеленчуците, храни, които съдържат много целулоза. Това е така нареченият пребиотик или условията за живот на добрите бактерии. И когато наблегнем на лактобацилите след това, било чрез ферментирали млечни продукти или чрез таблетки, това вече се нарича пробиотик и те ще могат да оцелеят, като имат правилната храна, предоставена за тях – целулоза и фибри. Нека да разгледаме защитните механизми, които имаме в тялото. Имаме една преграда върху цялото тяло и това е нашата кожа. Тя е добра защита, но всяка ограда си има порта и в човешкото тяло портите са уста, нос, очи и всички тези портали имат свои местни защитни механизми. Това са течностите, които се отделят. Те съдържат антитела. Те също ни предпазват от лоши бактерии. Например, след устна хирургия рядко има рани, защото в устата има много антитела, които не позволяват да се развиват патогенни бактерии. И ако някои патогенни бактерии навлязат навътре в тялото и стигнат до стомаха, там има също голямо количество киселина, което убива бактериите и играе ролята на защитен механизъм. Никоя ограда обаче не е непобедима и когато навлязат неканени гости, нашественици в нашето тяло, тогава се включват и вътрешните защитни механизми, които са белите кръвни телца.
Имаме вътрешен вграден имунитет, с който се раждаме. Той не е специфичен, което означава, че не работи само за няколко вида бактерии или срещу няколко вредни елемента, които не винаги са бацили. И поради тази причина той няма специфичен характер. Вътрешният имунитет не се нуждае от предварително излагане на дразнителите, а също няма и памет. Това означава, че ако човек се изложи на някакъв дразнител и организмът се справи, следващият път организма няма да помни това. На тази картинка виждаме главният механизъм на защита. Той се нарича фагоцитоза, като фаго означава изяждане, цито означава клетка, в превод означава изяждане на клетките. Ако си представим, че има бацил, а тези бацили са навсякъде, имаме и защитници навсякъде в тялото. Тези фагоцити се справят с бацилите, когато те вече са преминали оградата. На картинката виждаме какъв е механизмът. Бацилът преминава през първоначалната ограда и след това се включват фагоцитите, като на втората картинка виждаме как те протягат ръце и го обземат. След това виждаме червено кръгче, което се нарича лизозом, както и бял балон до него, който също е храносмилателен ензим. Те се сливат в фагоцита и от червената точка, лизозомът, се отделят храносмилателни ензими и така се превръща бацилът в храна чрез механизма на вътрешната ни имунна система. Фагоцитите са тези първи гардове на тялото, когато нашествениците прескочат оградата. Вътрешната имунна система се намира в цялото тяло. Имаме моноцити в кръвта, които мигрират в тъканите и тогава името им се променя в макрофаги. Макро означава голям, а фаги са клетки, които изяждат. Те са тези гардове, които улавят нашествениците от различен характер – бацили, токсични елементи и ги изяждат. Това е примитивен метод, който може да се сравни с линчуване. Но ако не могат да се справят с този бацил, те го прехвърлят на по-малко примитивни и добре тренирани сили и тази сила се нарича специфичен придобит имунитет. Ние не се раждаме с него, а го придобиваме след раждане. Специфичен е по характер, защото реагира с защита към определен бацил. Той се придобива чрез излагане, когато вече сме се сблъскали с вредителя. Когато човек се сблъска с определена инфекция, тялото има защита и през следващи пъти организмът изгражда вече и механизми за справяне с определеният вредител. Затова казваме, че специфичният придобит имунитет има памет. Тогава как едно новородено бебе се справя с инфекции? При новородените трябва поне година и половина, за да се развие специфичният имунитет. Защото това отнема време. И дори след това е нужно детето да се сблъска и да бъде изложено на определени инфекции, за да може да развие специфичен имунитет към някои болести. Това е причината детето да вдига често температура в първата годинка и половина. В този период той има антитела, които са предадени от майката чрез кръвта. След това бебето развива имунитет чрез кърменето и затова се препоръчва да се кърме през първата годинка поне. И ако детето премине този период успешно, то развива сили за справяне и с последващи инфекции. Докато детето стане на 15 години, то преминава почти през всички детски инфекции и затова след 15 годишна възраст детето рядко отсъства от училище или колеж заради болест. В обобщение за специфичният придобит имунитет можем да кажем, че той се придобива след излагане на определени инфекции. Има памет и се активира при следващи инфекции от подобен вид. На тази картинка виждаме нашественик, бактерия или бацил,
с сини и червени шипчета. Това са антигени. Какво означават антигените? Това са протеини, които разрушават или вредят на нашите гени и затова се наричат анти. Анти в превод означава срещу нашите гени. Ако фагоцитът не може да унищожи този патоген, то по него поглъща. Виждаме на картинката в дясно и антигените, тези протеини под формата на шипове, остават отвън на фагоцита и тогава фагоцитът предава бацила на по-добре обучени войници. В тази си форма фагоцитът придобива и друго име – антигенно представяща клетка. АПК в съкращение. Тези клетки се предават чрез Т-помощниците. И как разбират тези Т-помощници коя клетка да предадат на гардовете? Ами чрез тези шипчета, тези протеини, които са налични в клетката. Това е един вид ID или водещ фактор на тези клетки, че трябва да бъдат предадени за унищожение. Можем да си представим тези специфично обучени гардове като ученици, преминали специфично обучение или колеж. През какво училище или колеж са минали те? Всички кръвни клетки и червените и белите кръвни телца се образуват в костният мозък. Белите кръвни телца в началото се наричат плурипотентни, т.е. имат много потенциал. Когато пораснат малко, тяхното име вече се нарича лимфоцити. Една част остават в костния мозък, т.е. продължават обучението си в по-близко училище, в местният колеж и се превръщат в Б-клетки. Друга част отиват в по-далечен колеж и това е тимусът. Той е малък орган, разположен в областта на гърлото, близо е до щитовидната жлеза, но функцията му е различна. Клетките, които отиват в тимуса, преминават по-сериозна подготовка. Тимусът формира Т-клетки, наричат се така заради това, че идват от тимусната жлеза. Там, освен че излизат клетки с различна специализация, има и клетки, които толкова много се специализират, че започват да работят срещу самото тяло и започват да причиняват неравновесие, дисбаланс, да вредят на някои части в тялото. И това са така наречените автоимунни заболявания. Ако си ги представим като ученици, те са непослушни студенти, които внасят хаос в тялото ни и тогава тимусът взема радикалното решение да ги елиминира, да ги унищожи. Така че не им позволява да учат по-нататък и те умират. А тези, които продължават да вършат съвестно работата си, преминават през по-тясна специализация. Виждаме тук 3 вида клетки. Едните са TH или T-хелпари, помощници, чиято роля е да заведат антигенно представящата клетка при правилният войник, който да я унищожи и да се справи с него. Следващият тип клетки са Т-цитоксични клетки, както имаме и Т-килъри клетки, които директно убиват нашественика. В този разказ ние разбираме през какво обучение преминават лимфоцитите, като обобщено те се превръщат в Б-клетки и Т-клетки и се заселват в лимфните възли, в храносмилателният, дихателният тракт и в далака. Това са техните домове. Във всяка част на тялото има лимфни възли, които защитават и органите ни и затова, когато има инфекция, те са подути. Това е тяхната работа. Стомашно-чревната система, както и дихателната система са податливи на инфекции, защото могат да влязат патогенни бактерии през храната, водата или въздуха и затова там има местна защита. Далакът е част от имунната система и той може да се разгледа като един голям лимфен възел.
В него има Б клетки и Т клетки. При някои хора далакът бива опериран, но те продължават да живеят и без него, защото тялото има компенсаторни механизми. И сега да разгледаме нашественика, погълнат от фагоцита и наречен антиген представяща клетка. Виждаме на картинката тези шипчета и отдолу виждаме различни лимфоцити с различна форма. Отгоре, между тях вдясно е Т помощната клетка, която разпознава при кой тип войник да заведе антигенно представящата клетка, за да може той успешно да се справи с нашественика. Тялото ни е така чудотворно направено, че за всеки антиген има лимфоцити, които могат да се справят с него. Интересно е как природата е предвидила това и дори за новият коронавирус успява да произведе антигени, за които на учените отнема 1 година да измислят ваксина. А тази ваксина действа само за един вид антигени. Вирусът мутира и тялото има чудотворната способност да произвежда антигени за всеки нов вид и за всяка мутация. И когато вече дойде вирусът Омикрон, тогава всички тези лимфоцити се активираха и изградиха антитела към голямата разновидност на антигени на вирусът Омикрон, така че той изигра ролята на натурална ваксина, без да има нужда от бустерни ваксини, които бяха предложени на хората. Тези клетки се наричат ефекторни клетки. Те вършат работата си чрез пожертване на живота си, но остават и паметни клетки, които помнят естеството на нашественика и при следваща инфекция защитата е много по-ефикасна. Ефекторните клетки са 2 вида. Т клетките са вътрешноклетъчният имунитет, те се намират вътре в клетката, а Б клетките са хуморалният имунитет, те се намират в течността около клетката. Хумор от латински означава човешка течност. Т клетките са нужни, когато нашественикът е вътре в клетката, а Б клетките са нужни, когато бацилът циркулира в кръвта. Когато бацилът е в клетката, един от защитните механизми е да се включат Т-килър клетките, които убиват. Другият механизъм е чрез производството на цитокини. Те се появяват, когато има вирус, както коронавирус, като привличат други бели кръвни телца от кръвта, помагат да се увеличат и в същото време спират размножаването на вредителя в клетката, увеличават устойчивостта на човешките клетки към вредни бацили. Това са 2 механизма, които се използват чрез убиване на патогенните клетки. Т-килърите вършат тази работа и чрез увеличаване на съпротивителните сили чрез химична реакция, предизвикана от Т-цитокините. Другият вид вътреклетъчни войници. И сега да разгледаме какво правят Б клетките, които циркулират в кръвта и се наричат хуморален имунитет. Вече казахме, хумор от латински означава телесна течност. Къде и как се появяват? Това са Б клетки, които се превръщат в плазмени клетки и тези плазмени клетки произвеждат антителата. Антителата отвеждат бацилите при фагоцитите или изяждащите клетки. И на картинката виждаме как антитялото хваща и отвежда вредителя към фагоцита. А как работят паметните клетки? При среща с вирус веднага се изгражда имунен отговор, но след около 20 до 40 дни имунният отговор или броят на антителата намалява. При втора среща с вируса, виждаме на картинката, че много по-бързо и по-мощно се реагира на нападението. И ако при първото заразяване човек има симптоми, то при второто заразяване с вирус човек почти няма симптоми заради бързата и силна имунна реакция.
Тук е важно да се разбере защо някои хора, въпреки ваксини и заразяване с вирус, нямат антитела след време. Защото е важно тези антитела да намалеят, след като са си изиграли ролята. Войниците не трябва да стоят в пълна бойна готовност през цялото време. Те трябва да се върнат по домовете си, и това са далакът, стомашно-чревният тракт, респираторната система, и да разтоварят снаряжението си, и затова броят им в кръвта намалява, но при второ нападение те се завръщат много по-подготвени. И затова имаме паметни клетки. Някои хора нямат високи нива на антитела, въпреки че имат позитивни тестове. Те може да са в добро здраве и инфекцията да се отблъсне на местно ниво. И така могат да се отърват само с течащ нос, например. И това е по-големият брой от хората. Разбира се, при някои хора вирусът успява да стигне до респираторния тракт, но повечето хора се справят с него без фатални инциденти. И на този принцип са създадени и ваксините, на които няма да се спираме, но малко или много работят на описания по-горе механизъм. Тези ваксини идват сравнително от скоро време и човечеството е оцелявало милиони години, както и животинският свят, и това, което ни помага, е нашата имунна система. Тази имунна система можем да наречем нашата тиха, суперзащитна лична сила, която работи тихо, както всяка важна работа се прави на тихо. И ако тази система не работи, никакви антибиотици и ваксини не могат да помогнат. Такъв е случаят при имунодефицит. Както Божественото е създало всеки живот тихо, без да го разгласява, така работи и имунната ни система, за разлика от ваксините, които се прокламират шумно по училища, радио и телевизия. Новото съзнание, за което се споменава в интегрална йога, също идва тихомълком и така всички велики неща стават без много разгласяване. И тази имунна система не е фиксирана. Тя е предмет на промяна и въпреки, че все още има да разбираме за нея, знаем някои основни неща, че при различните хора се проявява по различен начин. Какво може да подсили нашият имунитет? Едно от нещата е правилната диета, правилната храна в правилно количество и време. И като споменаваме храна, да не забравяме и подправките, които имат голяма концентрация на антиоксиданти. Черният пипер, джинджифилът, куркумата и много други подправки. Умерените физически упражнения, такива като йога, подсилват също имунитета. Незамърсяване на тялото с вредни субстанции, като цигари и алкохол, също повишават имунитета, както и добрият сън. Известно е, че хроничното недоспиване е причина за намаляване на имунитета. И още нещо, което също е много важно, това е спокойствието на ума. Както и вярата и надеждата. Това дори е по-важно от физическите фактори. Да живеем в мир с себе си и околните, да имаме вяра, че ще се оправят нещата и надежда. Това са лечебни механизми, които повишават имунитета. И обратно, имунитетът се намалява от страх, депресия и липса на надежда. Когато имунитетът е компрометиран, това води както до инфекции, така и до рак. Това е при случай на имунодефицит. Другият случай е свръхчувствителност към храни, химикали, материи, дрехи или така наречените алергии. Тук една от причините са ваксините, които не позволяват на човек да развие имунната си система. Тя започва да работи при засилени обороти поради грешни причини и това
е една от причините за алергиите. Друг случай на компрометиран имунитет са автоимунните заболявания. Имунната система започва да работи срещу част от органите в тялото. Например, антитела срещу панкреаса водят до диабет или антитела към щитовидната жлеза водят до Хашимото и други щитовидни проблеми. На тази снимка виждаме човек, който се разболява от автоимунна болест, наречена анкилозиращ спондилит, което е рядко, болезнено автоимунно състояние на артрит и лекарите му казват, че няма много информация за лечение от тази болест. Тогава той развива своя система чрез смях и високи дози витамин С, която поставя основите на психоневроимунологията или как емоциите влияят на имунната система. Той написва книгата "Анатомия на болестта", която привлича вниманието на по-малко консервативни държави и те го канят да сподели опита си. Този човек иска повече лекари да осъзнаят връзката между емоциите и тялото и скоро здравните организации отпускат повече средства за изследвания на връзката между ум и тяло. Когато това се случва, се развива цяла нова наука, наречена психоневроимунология, и той е смятан за баща на този клон. Норман Казънс помага да се преоткрие връзката между емоциите и тялото. И това не е нещо ново, защото в аюрведа връзката е известна, както и Хипократ и древните лечебни системи са го знаели, но в ранния 20 век това остава в сянка заради развитието на физическите аспекти и открития в медицината, като ваксини, витамини и прочие. И един мъдър съвет от майката: установете един мир и тишина в тялото си, който ще ви даде сила да устоите на атаките на болестите. Можем да погледнем в тази схема, че агентът е основен елемент за възпаление, но колкото и основен да е, има още два компонента за това. И от тях зависи дали ще се разболеем. Външните условия също са важни. Ако погледнем на вредителят агент като на семе, то не може да се развие, ако почвата, в случая домакина, не са подходящи или плодородни. И третият компонент са външните условия. Това са подходяща температура, влага. Тогава семето може и да не се развие, ако няма подходяща околна среда. Така че при една болест има три компонента: бацилът или семето, домакинът или почвата и околната среда като топлина, влага. Това са факторите, които причиняват болестта. Нека да видим как коронавирусът, който още стои в нашите спомени, се развива. Той е агентът, а домакинът е човешкото тяло. Виждаме статия от април 2021 година. Статията е от Хиderabad, Индия, където коронавирус има опустошителен ефект върху хората, които имат позитивен тест. До такава степен, че някои колабират и умират от страх. Както видяхме по-рано, човек има външна преграда, нос, уста, очи, и ако вирусът е стигнал до дихателната система, там влиза друг защитен механизъм, много по-сериозен и по-добре трениран, така че вирусът може да предизвика само бегли симптоми, както при много хора се получи. Но голяма част умират заради страх. И тук виждаме изказването на доктор Алок Панде от Институтът по интегрално здраве в Пондичери, който казва: влиятелни общи предположения произлизат, когато към тази обща атмосфера добавим и присъдата на доктор със сериозно лице. Тогава силата за унищожение на
защитният механизъм става огромна. Такава роля, но с обратен ефект, изигра в България и нашият професор Мангъров, който успокои народа в качеството си на професионален научен работник и завеждащ на заразно отделение и вся спокойствие сред паниката и стреса, които бяха на световно ниво. По този начин депресията от страхът беше разпръснат от също така голям капацитет в България в такъв критичен момент. Индийският доктор-психиатър Алок Панде издава книгата Веда на тялото, в която казва, че за да се устои на болестта са нужни 3 неща. Вяра в способността на тялото да се излекува, вяра във вътрешните механизми за защита, от които имунната система има водеща роля. Другото нещо е възприемчивост. Възприемчивост към повисша сила, защото кой е създал тази имунна система? Висшата сила. Страхът, липсата на вяра и тревожността спират действието на тази висша сила и не позволяват тя да работи с пълна пара в нашето тяло. Ако премахнем тези съмнения, подозрения и невярване в висшата сила, това ще създаде по-добра възможност тя да се прояви в нашето тяло. И заедно с тези 2 неща е важна и волята. Воля да се живее, воля да оздравеем, а не желание да се умре.